Добре дошъл! Това е място за спокойствие, яснота и вътрешен ред. Тук няма бързи отговори, няма шум, няма натиск. Само идеи, които помагат да се върнеш към себе си. Ако това ти е нужно, можеш да се абонираш и да се връщаш тук, когато имаш нужда от тишина. Понякога животът не става по-труден, просто умът става по-шумен. Мислите започват да се преплитат, сценарии се въртят отново и отново, разговори се повтарят, дори когато вече са приключили. И колкото повече се опитваме да подредим всичко наведнъж, толкова по-напрегнато става вътре. Истината е, че не всичко в живота се нуждае от нашата реакция. Не всяка мисъл е истина. Не всяко усещане е сигнал за действие. Не всяко напрежение означава, че нещо не е наред. Често проблемът не е в това, което се случва около нас, а в начина, по който умът го интерпретира. Ние имаме навика да добавяме тежест към нещата, да си казваме, че това е по-голямо, отколкото е, че ще има последствия, които още не съществуват, че трябва да реагираме веднага, иначе ще изпуснем нещо важно. Но спокойствието започва в момента, в който осъзнаем една проста разлика. Разликата между това, което зависи от нас, и това, което не зависи. Нашите мисли, нашите решения, нашите действия – това е нашата зона. Всичко останало са обстоятелства. Колкото повече се опитваме да контролираме обстоятелствата, толкова повече губим връзка с себе си. И тогава умът се уморява. Спокойният ум не означава да нямаш проблеми. Означава да не носиш всички проблеми наведнъж. Да не превръщаш всеки ден в битка със света. Да избираш внимателно къде да вложиш енергията си. Има огромна сила в това да спреш за момент и да си кажеш: това, което се случва сега, изисква ли реакция или просто внимание? Често най-зрелият отговор е паузата. Не отлагане, а осъзната пауза. Място между случващото се и нашия отговор. В това място се крие силата. Не силата да доминираш, а силата да останеш цял. Спокойствието не е крайна цел, то е начин на движение. Начин, по който преминаваш през деня, с малко повече яснота, с малко по-малко съпротива. И когато започнеш да живееш така, нещата не стават по-лесни, но ти ставаш по-стабилен. И това променя всичко. Това беше Спокоен ум. Ако това съдържание ти беше полезно, абонирай се за канала. Тук ще намираш спокойни мисли и време за себе си. До следващия път. Това беше Спокоен ум.